цел да акцентират върху необходимостта повече хора да пожелаят да видят тези съкровища на наследството, богатото културно-историческо наследство на Средец. В тази рекламна кампания особен акцент е поставен върху запазването и рекламирането на живото нематериално културно наследство, което имаме. Защото опита на успелите показва, че много страни, развиващи успешно туристическият бранш, нематериалното културно наследство е основен извор на национална гордост и източник на добри финансови приходи, повишаващи стандарта на живот на населението. Давам думата на господин Жечо Станков, общински съветник от град Бургас. Неговия род е от село Момина църква. Уважаеми господин кмете, уважаема госпожо Балканска, уважаеми граждани и жители на община Средец. За мен е удоволствие тази вечер да съм след вас. Какво видях, пътувайки насам? Обръщам се към господин кмета, който е допринесъл за всичко това нещо. Пътувайки покрай Дебелт, виждам разкопките. Едно наистина наследство, което ще остане в вековете. Влизайки в Средец, виждам паметника на един достоен борец и спортист. Идвайки тук, виждам едни граждани запазили в сърцата си това, което е и бъдещето за нашите деца. Те са намерили най-хубавото богатство и това са традициите ни. Това нещо е в перспектива и кмета го развива, така че искам дълбок поклон пред него за това, което е направил, за това, което прави. И съм сигурен, че тази програма, която е подета, тя ще продължи през годините, защото перспективата на община Средец е биоземеделието, всичките еко неща, които могат да се развиват в района, не е покътнате и не е замърсен. Това е най-важното, затова и младите хора могат да се върнат насам и този район да продължи да се развива. Благодаря ви. За община Средец и нейното ръководство в лицето на кмета инженер Иван Жабов е особено важно да се насърчават носителите на това нематериално културно наследство. Те да продължават да практикуват дейностите и да предават познанията и уменията на следващите поколения, защото нашият край има щастието и до днес да притежава в значително съхранен вид фолклорна култура, съчетание на звук, движение, слово и ритуал. Тази благородна мисия носи освен съхранение на българщината и дългосрочен актив от предизвикан от туристите интерес да посетят този край, да се запознаят с възможностите за една ползотворна почивка тук. Дами и господа, моля за вашите аплодисменти, за живите човешки съкровища на Средец, автентичните носители на нематериално културно наследство, фолклорна група Факийски белки, село Факия.